разговаряме с Петър Хубчев, старши треньор на Левски. Благодаря за това, че решихте да кажете няколко думи пред Евима Футбол, нашата страница във Фейсбук. Как се чувства отбора на Левски тук в хотела, в Добринище, в сърцето на Пирин? Аз и футболистите, и аз за първи път идвам в този комплекс и трябва да кажа с голямо чувство на удовлетворение, че се чувствахме прекрасно. Хората бяха много мили, много услужливи. Това, което, от което се нуждае един футболен отбор за подготовка, го намерихме тук. И смея да кажа, че тази седмица мина по най-добрия начин за един футболен отбор. Ако добавим към това и перфектния терен, ма наистина перфектния терен, аз даже се моля такъв терен да имаме и на Герена. Мисля, че това, което искахме да видим, макар и с не целия комплектован отбор, се получи и то много добре. Да разбирам ли, че добре започнахте в Левски, така вътрешно, морално сте удовлетворено от това, което правите като треньори, футболистите, като тренировачен процес? И не съвсем. Като обем и като натоварване, и като отношение в тренировките, нямам никакви забележки, абсолютно никакви към момчетата. От друга страна обаче има чисто професионални неща, които искам да са много по-добре, искам да са много по-добре. Като организация, като нови футболисти и така нататък, но тия момчета, с които бяхме тук и това, което искахме в тренировките, мисля, че се получи с оговорката, че ние все пак сме нови хора и имаме своите виждания и принципи и те трябва да се нагаждат към нас. Мисля, че до голяма степен се получава и почват да ни разбират какво точно се иска. Това, което е хубаво и го знаят всички, които обичат Левски, е, че ви сте преживял много в футбола. Били сте и шампион с Левски в Германия, с Хамбургер сте играли на високо равнище. Навсякъде сте се представили по най-достойния начин. Това нещо, как го предадахте на вашите и как ще го предадете на вашите възпитания? Не съм го предал. Трябва да се предаде. То не е всяко нещо трябва да се предава, защото аз в Левски съм преживял и пето место, и шесто место. Разбира се, най-запомнящи са шампионските титли и купите. Трябва да ги убедим. Това беха първите думи, които се опитахме да предадем на момчетата. Трябва да ги убедим, че това, което правим, е за тяхно добро, за добро на отбора, за добро на клуба. Като започнем от самите бягания тук, които правихме по два пъти на ден, поведението на терена, извън терена, в личния живот, също много важно за имиджа на клуба. Трябва просто да ги убедим. Какви ли не неща се говорят за нас, като екип говоря, като дисциплина, като терористи или не знам какво. Преувеличени са много. Има някои неща, те на пръв поглед са дребни, но ние държим много на това нещо. И трябва да ги убедим самите футболисти, това е най-добрият начин, разбира се, да ги убедим, че това са правилните неща и те да го приемат и да се опитват да го направят. Най-малкото Синя България през годините са празнували много титли. Вие, когато бяхте футболист с Наско Сираков, Златко Янков, Цанко Цветанов, Кременлиев, големи футболисти, ядрото на САЩ 94, мога да кажа. И във времето, в това време, мога да ви кажа сега, тия футболисти, възпитанието ли не им достига, за да бъдат на това равнище, на което бяхте вие като играчи, като дисциплина, дори и когато сте се забавлявали, някак си забавата по-била е концентрирана, интересна. Вижте, в предварителния разговор преди малко говорихме, че времената са други и жалко, че живеем още с миналото или много дълго живеем с миналото. Аз имам за мен обяснение, не претендирам, че е най-правилното, но традициите са хубаво нещо, но те има една дума, те са за това да се нарушават. Това, че Левски и ЦСКА са били по 20-30 пъти шампиони, не значи, че трябва да продължават. Светът се развива, нещата се развиват. В много страни такива традиционни отбори изживяват своя труден период. За съжаление и в ЦСКА, и в Левски това продължава дълго време, а хората, особено по-възрастните хора, са свикнали по съвсем друг начин да виждат тия отбори. Съгласен съм с вас, че
и възможностите, и поведението, и начина на възпитание вече, и начина по който се тренира, е коренно различен от това, което беше преди. И това играе много голяма роля в състоянието на тия отбори. Преди, да кажем, 30 години или малко повече, парите не са били на първо място. Не са били водещите в не само в футбола, въобще в спорта, а къде ли не. И сега, който ми каже, че парите не са най-важното в футбола, просто няма да повярвам. Богатите клубове, богатите хора успяват в футбола. Така е и тук. Ще отворя обаче една скоба и за втори път ще кажа мое мнение лично. Допускани са и много грешки. Финансите са много важни, но много се и злоупотребява с тия, на всяко ниво. Виждаме какво става и за какво се говори навсякъде. Да. Господин Хубчев, хубавото е, че вие се изградихте като треньор, доказахте се в по-малки отбори. Започнете с Берое, стигнахте Купа на България, повикахте ви национални отбори. Изградихте име и като треньор, не само като футболист, което е много важно в развитието на една личност като във вас. Кажете, готов ли сте да покажете на синя България, че вие сте именно човека, който ще върне успехите и ще докара Левски шампион? Силни думи, хубави думи, добре звучат, ама аз много добре знам, че имидж се гради и като футболист, и като треньор, а въобще като човек много дълго време, много трудно и в същото време много бързо и много лесно може да се срине. Не се заблуждавам с този имидж. По-скоро увереност ми дава това, начина по който работим, аз и екипа, момчетата, които сме заедно и това, което мислим и което можем да направим. Тънкият момент тук е, че във футбола се иска време, за да промениш нещо, да не кажем малко по в по-голям формат да го промениш това нещо, се иска време. В съвременния футболен живот се смята, че между 2 и 3 години е това нещо, за да реализираш идеите си. Толкова ми е ясно това, че едва ли има на човек, на който да ме по-ясно, че такова време в отбор като Левски няма кой да ти даде. И ние трябва просто да... Добре, защо не вземем пример? Така вот. Примерно, ето един Манчестър Юнайтед на ера като Алекс Фъргюсън, който си вкарва своите принципи години наред и стига до ти успехи, които Манчестър ги жене след години наред, след като той работи. Може ли да направите нещо такова в мини вариант тук в Левски с вашите знания, с вашите възможности да стигнете до с вашите принципи, защото виждаме, че вие работите вече с ваши екипи и хората, които ви управляват, се съгласяват с вас. Съгласяват се с това, което вие желаете, което е важно за един тренер. Нека да мине малко време да видим дали ще удържат на думата си. Когато е отбора върви или когато нещата вървят, тогава всичко е окей, тогава всички се съгласяват. Най-тежко и най-трудно става, когато не върват нещата и тогава вече най-лесно се откланяш от тия принципи или отстъпваш от тях. Малко, как да кажа, много трудно е този пример, който давате вие с Манчестър Юнайтед ли било, с Барселона, Реал или Байер. Много трудно това нещо го пренесем в страната, в която живеем и с нещата, които се случват въобще тук. Футбола не е изключение от всичко, целият живот в България. И няма как само футбола да просперира. Няма как. Това е за мен едно отражение на цялата действителност, но аз пък много мраза, като кажат ми, това е България, това можем да правим, това правим, повече никой нищо не може да направи. Трябва да вярваме малко повече в това, което опитваме да правим и да опитаме наистина да го направим.